За мен удоволствие да представя резултатите от първата част на нашия проект, на който аз имам честта да бъда научен ръководител. Още в самото начало искам да отбележа, че в този проект участва като партньорска организация нашият домакин днес, именно Медицинският университет София, като ние работим заедно с катедрата по медицинска микробиология в Медицинския факултет на Медицинския университет София. Още в самото начало на моята презентация искам да ви представя част от публикациите, които са публикувани като част от резултатите на първата част от проекта. В момента имаме публикувани 6 публикации в научни списания. Като всички тези научни списания са индексирани и всички те имат импакт фактор. Общият импакт фактор на публикуваните до този момент публикации по проекта е малко над 19. Освен това, имаме една публикация, също приета за публикуване в научно списание с импакт фактор и също така индексирано в Scopus. Освен това, имаме една нова научна книга, която е приета за публикация. Аз тук не съм я представил, защото остават много. Но така е, че тази публикация е приета за публикуване за 2020 година от реномираното издание Elsevier. Освен това, като резултати от първата част от проекта, бих искал да ви представя нашето участие в три научни конференции. Като в тези три научни конференции ние сме представили два научни доклада и 4 постера. Научните конференции са немските конференции по биоинформатика, която се проведе 2018 година в Виена, където имаме представен постер. Също така 14-тият конгрес на микробиолозите в България, където имаме презентация, която може да видите на тази снимка. И също така участваме на тази конференция с три постера. И накрая, април месец тази година, също така аз бях поканен да направя научна презентация на EuroSciCom конференция по микробиология и вирусология, която се проведе, както ви казах, през април в Атина. Искам да ви представя нашите постери. Това е постерът, който беше представен на австрийската конференция. Това е постер, един от постерите, който беше представен от моите докторанти на конгреса по микробиология в Хисаря. И това са двата други постера, с които ми участвахме в конгреса в Хисаря, 14-ти конгрес на микробиозите в България. Последните два постера, които ви представих, бяха отличени с второ място на въпросния конгрес. И всъщност, ето това е тук първият автор. Първият автор на един апостол е Николет Павлова, а вторият автор, както може да видите, е Лозе Малчева, която между другото също така присъства в залата. Това са и и двамата са всъщност докторанти в редовни докторанти в моята лаборатория. Сега, това е основна гледна точка, постигнали сте резултати по проекта. И тук нататък аз искам да се опитам да ви обясня за малкото минути, които доставят
всъщност какво представлява проектът от лична гледна точка. Какви методи използваме и защо още го правим този проект. Значи този проект, основната цяло на този проект е да се създаде нови антибактериални агенти, базирани на антисенсорни молекули. Всъщност, защо се опитваме да създадем още нови антибактериални агенти? Защото в последните години се оказа, че благодарение на използването, сред използването на антибиотици, както в хуманитарната, така и в ветеринарната медицина, ние селектираме появата на много резистентни към съществуващите антибиотици бактерии, които започват да се акумулират в цял свят и започват да представляват сериозен проблем за здравната система на повечето страни по света. Затова ние трябва да развиваме нови антибиотици, защото априори също нов антибиотик все още не е развита резистентност. За съжаление, фармацевтични компании в цял свят не смятат, че развитието на нови антибиотики може да доведе до голяма печалба поради ред причини. Затова повечето фармацевтични компании в света фокусира своето внимание в развитието на антираково лекарства, лекарства срещу високо кръвно налягане, срещу холестерол и така нататък, които лекарства постоянно се приемат от пациентите. Докато антибиотиците винаги се приемат за ограничен период от време. И това, заедно с други фактори, за които няма в момента време да говоря, води до тяхната ниска ретабилност. Но въпреки това, за съжаление, в последните 10 години се наблюдава увеличаване смъртността в световен мащаб, включително и в развити страни, като Съединените американски щати, от multi-drug resistant бактерии, като телечарски фурокопус ерозис и много други. Затова, въпреки че не е много доходно, ние сме задължени да създаваме, ние сме принудени да създаваме нови антибиотици. И тук всъщност се инвестира годината за интродукция на даден антибиотик и малко след това годината да създаваме възникване на резистентност срещу него. Така че рано или късно всеки антибиотик се развива резистентност. Както ви казах, примерно това е световна карта, Световната здравна организация за разпространението на инфекция от Staphylococcus aureus. Това е мултидрък резистент щама на Staphylococcus aureus. Както виждате, развити страни като Съединените американски щати и също са засегнати от този проблем. Допреди се смяташе, че този проблем се съществува само в развиващите страни, но това не е така. Това не е така. Този проблем в конкретния случай говоря с Staphylococcus aureus засяга не само Индия, която очевидно развиваща се страна, но Съединените американски щати, които очевидно не са. И разбира се, тук има Румъния, която също на нас е дарена в тъмен свят. България също не стои много добре в това отношение. Така че трябва да се развиват, да се създават нови антибактериални агенти. Обаче, аз казах, че това от гледна точка на фармацевтичните компании не е много доходоносно. Защото да създаването на антибиотици и да сходят същото време и същите пари, това не е създаването на едно лекарство против рак, някакво вид рак. Затова ние създаваме въпроса как може да се опитаме да създадем нови, да използваме много механизми за създаване на антибиотици и нови мишени. За да може да се претине времето, в което могат да се създават кандидати за нови антибиотици. И новият механизъм, който ние използваме в това отношение, е използването на антисенсорни молекули.
какво представлява тази сенсорни нуклеотиди. Това са модифицирани къси химерни олигонуклеотиди. Казвам химерни, имам предвид, че те имат химични модификации и на РНК и на ДНК. Те са модифицирани по начин, който ги прави резистентен за определено време срещу ДНК-сите, които съществуват в клетката. Ние правим дизайн на нашите антисенсорни нуклеотиди, използвайки биоинформатични методи за анализ на биохимични пътища в речеме стафилококус ауреус и в други патогенни бактерии. Така че ние избираме нашите мишени да са информационни РНК молекули, които се експресират в тези бактерии, които чието секвенция не се срещат при човека. И всъщност създава нашите антисенсорни нуклеотиди да хибридизира специфично с определени тайники бактериални и информационни РНК. След като те хибридизират с тях, както е показано тук на тази схема, този хибрид между антисенсорни нуклеотиди и тайники на РНК се разпознава от един език, който се нарича RNA за хаш, който разгражда РНК молекулата в този хибрид. И по този начин ние специфично може да инхибираме експресията на определена РНК, което нашият биоинформатичен анализ ни е казал, че ще доведе или до спиране на делението на патерална клетка, или въобще до нейната смърт. Така че ние използваме този нов механизъм за създаване на нови антибактериални агенти, който е различен от класическия. А класическия е използването на малко молекули, които специфично се свързват с някакви пептиди, с някакви, да речем, индозомални РНК молекули. Значи ние не използваме малко молекули, ние използваме антисенсорни нуклеотиди. Преимуществото на антисенсорни нуклеотиди е, че ние знаем правилата за дизайн. Правилата за дизайн са много ясни и ние много точно, много специфично в клетката може да инхибираме тази РНК, която нас не интересува в бактериалната клетка и която, разбира се, не се среща при човек, в човешкия генон. Сега тук, разбира се, възниква въпросът как ние вкарваме тези антисенсорни нуклеотиди в бактериалната клетка. С тези антисенсорни нуклеотиди ние преди ги използваме, ние ги прикрепваме към цел-пенетриращи пептиди. Цел-пенетриращи пептиди са олигопептиди, къси пептиди от порядъка на 10 до 15 аминокиселини остатъка, които имат свойството да проникват в клетката. Ние използваме цел-пенетриращ пептид, който се нарича ПИВАК, който има свойството да навлиза както в елкалиотни, така и в прокариотни клетки с голяма ефективност, но той сам по себе си не разрушава нито елкалиотни, нито прокариотни клетки. Тук, разбира се, да ви покажа някои експериментални резултати. Това е кинетика на растежа на Staphylococcus aureus в присъствието на два специфични антисенсорни нуклеотида и в тяхното отсъствие. След петия час ние взимаме от малък инокулат от тези среди, в които е расъл Staphylococcus aureus в присъствие на два антисенсорни нуклеотида и в отсъствие на антисенсорни нуклеотида. Посяваме ги на пъти и виждате, че когато не сме сложили антисенсорни нуклеотида, имаме много клетки, докато когато сме сложили антисенсорни нуклеотидите, няма никаква една колония в това петли. Тази кинетика на растежа всъщност се измерва на 600 нанометра, на оптическа плътност, за което също може да проследи в реално време растежа на колонията. Да, и тогава казахме, че оставаме още една минута. Да, не,
За това просто много бързо ще представя другите резултати, които са подобни. И ние до сега всъщност сме развили антисенсорни нуклеотиди срещу 5 различни мишени, които инхибират растежа на клетката. А една от тях убива клетката, както ви показах. В заключение искам да кажа, че от гледна точка на публикационна дейност ние сме преизпълнили нашите задачи. От гледна точка на научна дейност всички задачи са изпълнени. И най-накрая бих искал да благодаря много на моите докторанти. Николай Павлов, която се намира в процес на защита. Катя, която е тук, Павлова, Лозена Отчева. Постдока в моята лаборатория, Мартина Трайковска, също така имаме и гръцки PhD студент Екатерини Валзаманци. Много благодаря за вашето внимание.